Здравейте, приятели! В днешното видео ще поговоря за прошката. Склонили сме да прощаваме на хората грешки, които те повтарят over and over again. Много пъти. И защо го правим? Защо прощаваме? Аз имам такъв проблем. Затова ще говоря по тази тема. Имам проблем с това, че давам прекалено много шансове на хора, които ме нараняват и повтарят грешките си във времето, и аз прощавам до безкрай. Може би някои от вас имат същия проблем. Наистина е проблем, защото става така, че губиш достоинството си, губиш себе си по този начин. Всеки човек има някакви граници на търпение, има принципи, свои лични правила, възгледи за живота. И когато позволяваш на друг човек системно да ги нарушава, да прекрачва тези граници, по този начин разрушаваш себе си. Разрушаваш се като личност. Ще споделя с вас защо съм постъпала по този начин аз в моя живот до сега, до този момент. Защото това е част вече от моето минало. Не съм от хората, които вече лесно прощават, лесно забравят, бързо им минава. Приключихме с този филм, но мога да ви кажа защо до сега съм постъпвала така аз. И да споделите и ви, ако желаете, в коментарите, какви са били вашите мотиви, защо сте постъпвали така. Има ли промяна към днешна дата в това отношение? Направили ли сте промени? И защо смятате ли, че трябва да променяте нещо, ако имате такъв проблем? Защото аз преди години не смятах, че това е проблем. Изхождах от позицията, че хората са добри и търсих доброто в тях, във всеки човек. И дори човека да показва чрез действията си, че всъщност не е това, за което аз го мисля и не е такъв, какъвто аз предполагам, че е. Въпреки това, аз продължавах да си нося розовите очила и да виждам само доброто в него, да вярвам в потенциала на този човек. Основно виждах доброто у хората, предимно. Смятах, че хората са добронамерени. Бях много наивна и вярвах наистина това, че всички хора са добри по природа, и че всъщност всеки има травми, които житейски травми, които го карат да постъпва по един или друг начин. И когато човекът се държи неподобаващо, това се дължи на някакви неизлекувани негови травми, проблеми. И да ви кажа, то реално си е така. Аз все още продължавам да мисля, че хората по природа сме добри хора и че живота ни прави по-лоши. Проблемите в живота ни правят малко по-лоши, ни наранени. И така, искрено вярвах, че хората по природа са добронамерени. Мои приятели в годините винаги ми отваряха очите и ми казаха: "Сега си много си наивна, престани вече с твоята глупава наивност, престани да смяташ, че всички са добри." Особено когато се запозная с нов човек, и аз винаги съм така въодушевена, че съм открила прекрасен човек и то си е така. Всички хора са прекрасни в една или друга степен. Но гласувах прекалено голямо доверие на човек, който дори познавам отскоро. Давам му шанс, допускам го близо до себе си, ставам и приятели, споделям много лични неща с него. И в последствие греда, човека се оказва, че всъщност не е такъв, за какъвто го мисли, за какъв като се представя. И приятелите ми отваряха очите за това, че съм наивна и че давам доверие безрезервно на хора, които не са го заслужили. Аз не мислих, че имам проблем с това. И смятах, че така трябва. Трябва да даваме шанс на хората. Трябва да виждаме доброто в тях, трябва да сме оптимистично настроени. И че когато един човек е, нали, аз така си мисля, че човека, за да постъпва зле, има някакви травми, както споделих,
Ако се държим добре, мило, приятелски, обгрижваме го, обичаме го, този човек ще преодолее тези травми, ще му помогнем да отвори сърцето си и да стане по-добър. И да ви кажа честно, от контактите, които съм имала през годините с хора най-различни, има голяма доза истина в това. И се доказа, а нещо във времето. Поне аз си го доказах сама за себе си, че има голяма доза истина в това. Тези хора, които са постъпвали зле, са осъзнавали грешката си спрямо мен винаги. И винаги са се извинявали и са искали да оправим отношенията си и са споделяли, че контакта с мен ги е направил по-позитивни, по-отворени и ме повлиял в добра насока. Но там е работата, че при един такъв сблъсък ти даваш от себе си позитивизъм, добро отношение, вяра, доверие, а отсреща човек, който те наранява, ти остава белег. Травма. Защото все пак сме хора и колкото и да сме позитивни, аз също съм човек. Имам сърце, страдам, ядосвам се, озлобявам на моменти, когато ме наранят. И от този вид контакти аз в общи линии получавах, бирах негативите. Човека постава с добро впечатление от взаимоотношенията ни, доволен е от това, щастлив е, че ме е срещнал, а аз оставам наранена и така до следващия път. Доста такива хора минаха през живота ми. И в един момент стигнах до заключението, че аз не желая повече да давам позитивната си енергия на негативни хора. И че това всъщност ме източва, защото то така се случваше. Аз, нали, буквално такива хора ти изпиват енергията. Реших да огранича контактите си и да избирам внимателно хората, с които контактувам. Съвет, който мога да дам и на вас. Много голям урок, който научих в живота си, да не допускам в живота си хора, които не са доказали себе си. И просто така безрезервно нямате повече, както казват. Нали, да бъдем всички приятели, да бъдем задружни, няма такъв филм. Живот си може да допуснеш близо до себе си само хора, които заслужават това и които те уважават и които ти уважаваш. Трябва да ви кажа, че не ми е лесно да говоря по темата, защото е доста лично е това, което споделям с вас и болезнено. Оставило е кофти спомени в съзнанието ми и е причина за това да загуба вяра вече в хората, малко или много. Но така се случва. Това да губиш и да печелиш доверие е нещо нормално. Не трябва да го драматизираме. Не трябва да го приемаме като нещо, като край на света. Ако загубиш хора в живота си, трябва да го приемеш за нещо нормално и да знаеш, че живота няма как всеки ден всичко да е цветя и рози. И както казах, дойде момента, в който свалих розовите си очила и виждам реалността такава, каквато е. Не е страшно да загубиш някой, ако този човек не е писано да бъде част от живота ти, ако не те допълва, ако не ти дава това, от което реално имаш нужда. Откъм внимание, отношение, добро отношение и грижа, любов. Без значение дали е член на семейството, приятел или любимия човек, просто няма смисъл да си губите времето. Защото любовта предполага тези неща. И ако ги няма, значи няма любов. И не е фатално да си кажете довиждане. Друга причина, поради която съм давала до безкрай прошка, е това, че се страхувах да изгубя човека до себе си. Било то приятел, роднинска връзка, както казах, или любовна връзка. Тоест това, което ви споделих току-що. Страхувах се да загубя хора. През годините четях доста по темата, психологическа литература. Изгледах доста видеа в YouTube на хора, които споделят, че имат такъв проблем. Не се страхувайте да загубите хора.
както казах, ако някой трябва да остане в живота ви, той ще остане. Ако трябва да си тръгне, той ще си тръгне. Но боли много, наистина е болезнено да загубиш човек. Дори да не сте били в перфектни отношения, винаги една растяла е болезнена. Особено трудно е да трябва да се разделиш човек, който обичаш и за когото си имал надежди празни. Е, това е много кофти ситуация. Много болезнена. На никой няма пожелавам. Да трябва да си кажеш с Богом, с човек, който обичаш. Но това те прави по-силен. При всички положения ставаш по-силен човек. Няма две мнения по въпроса. Третата причина да прощавам безкрайно е вярата в надеждата, че човек ще се промени, че ще се поправи. Защото още от деца, знаете, играем игри, детски игри, нараняваме се, някой път се бием. И след това единия винаги се извинява на другия. Мило другарче, повече няма да правя така. И ти с надежда и вяра приемаш думите му за чиста монета. И очакваш, че този човек, другарчето, повече няма да те нарани. Но в реалността, в реалния живот, живота на възрастните, нещата не стоят съвсем така. Хората са склонни да дават празни обещания. Извиняват се, казват, че съжаляват, но само на думи. И още докато се извиняват, знаят, че всъщност те не са способни да се променят. Особено заради теб. Не, това не им е приоритет. Ти не си им приоритет. Твоите желания не са приоритет. И го казват просто само за да те задържат. А защото не си много готин човек, нали? Няма проблем. Такъв хубав човек като тебе, чудесно е да сме приятели. Обаче, ако ти искаш нещо от мен, ако искаш аз да се променя, това някак да стане. И човека вътрешно го знае. И рискува. И рискува взаимоотношенията ви, защото празни извинения и празни обещания до кога? Не може до безкрай. А рано или късно едното другаче ще си отвори очите и ще види, че всъщност го лъжат. И това е момента, в който трябва да се отдръпнем от ситуацията, да се отдръпнем от връзката с другарчето и да продължим напред без него. Защото приятелството се гради на доверие. А това е, в случая, предаване на доверието. Тоест, когато кажеш думата обещавам, когато дадеш думата си, се предполага, че ти трябва да удържиш на думата си. Това доказва, че обичаш човека, че го уважаваш. А ако някой ви дава празни обещания, и ви лъже в очите буквално, и самия той го знае, а във времето вече и вие свиквате и знаете, че следващия път, когато ви се извинят, това ще е поредната лъжа. Извинение без промяна е манипулация. Ако човекът ви се извини и даде обещание, че повече няма да повтаря грешката си, въпреки това отново го направи, това означава, че този човек изобщо не съжалява за постъпката си, и изобщо няма намерение и желание да се променя. Ако на думи казва съжалявам, действията му показват, че всъщност не съжалява. И че смята линията си на поведение за правилна. И не сте вие човека, който ще го промените. А да ви кажа ли, друг извод, до който достигнах. Не е необходимо взаимно да се променяме на всяка цена. Нищо не е на всяка цена. Човек се променя от обстоятелства, от контакти с хора могат да го променят, житейски обстоятелства могат да го променят, само ако той пожелае това. Тоест, човек може да не направи промяна заради вас, но може да направи същата тази промяна заради друг човек. И няма нищо обидно, няма нищо лошо в това, че вие не сте успели да предизвикате тази промяна в човека. Не говорим за позитивни промени, положителна промяна. Примерно,
човек има някакъв сериозен порок в живота си, проблем, с който, който му вреди, примерно взима наркотици. И ти се опитваш да му помогнеш, опитваш се да го промениш, да го вкараш в правия път. Но той не се променя. И след това среща друг човек, който го вдъхновява, мотивира и се виждате след една-две години и той вече не употребява наркотици, чисте. И си казваш, ей, как ми се искаше заради мен да направи тази промяна, нали, да сме все още заедно, защото го обичаш и искаш да бъдете заедно. Но виждаш, че крайна сметка това е въпрос на личен избор. И нямаме право да се сърдим с такава ситуация. А просто я приемаме. Вече прощавам само когато виждам, че отсреща човекът наистина стои за думите си, наистина съжалява и наистина би искал да промени поведението си, ако вижда, че той пряко ме наранява мен. Или ако вижда, че поведението му е деструктивно спрямо него самия, спрямо обществото като цяло. Ако виждам, че този човек е осъзнал грешката си и наистина не я повтаря, аз съм окей. Прощавам. И сега, може би, някой от вас ще си зададат въпроса, добре, колко пъти трябва да простя, преди да взема окончателно крайно решение, че край, нали вече прошка не давам. Колко втори шансове трябва да дадем? Ясно е вече, се изясни, че не може да е до безкрай, но трябва да има някакъв край и тук вече въпрос на лична гледна точка. Този ден прочетох една мисъл, много интересна, че всъщност човек, границите на търпението на един човек се простират толкова, доколкото са границите на неговото самоуважение. Което ще рече, че ако не уважавате себе си, почти никак, вие сте склонни да прощавате до безкрай. Или много, много, много дълго. И мен ме жегна това, защото има доза истина, доста голяма. Преди време в това видео говорих по темата за самочувствието и споделих с вас, че аз не съм имала високо самочувствие през по-голяма част от живота ми. Не високо, аз дори нямах нормално самочувствие. Имах големи проблеми с самочувствието. И от тази гледна точка за мен абсолютно важи тази мисъл. Наистина не уважавах себе си. И хората буквално наистина прекрачваха границите на търпението и аз прощах до безкрай. Много дълго е. И много пъти съм си представила в главата, нали, образа на силната жена, тази, която удря по масата и казва край. Дото още на второто, третото провинение от страна на човека от среща, тя става и си тръгва. И си заминава. Така си мислих, че постъпват силните жени. И наистина е така. Колко шансове трябва да дадете? Три. Да заложим на числото 3. Звучи ми така. Добре. Нали има установени някакви правила като цяло? Ако в Европа знаете, че общо прието, ако закъснеш за среща 20 минути, след 20-та минута вече трябва да си тръгнеш. За прошката, на мен числото 3 ми звучи добре. Да приемем, че първия път човека греши, защото греши. И ти му даваш втори шанс. Втори път, ако повтори грешката си и пак се извини, вече имаш едно на ум, но все пак подозираш, че може да е станало някакво недоразумение или си казваш, абе, все пак не е лесно човек да се промени, все пак му трябва време, ще му дам още малко време, нали? Промяната не става така бързо, не е така, приятели. Не може да се промениш от днеска за утре. Шат-шат. Казваш така, повече няма да правя и от утре вече си друг човек. Толкова ставаш така лесно. Третия път е окей. Но четвърти, пети, шести, седми, 107-ми, не. Това не е правилно. Друга причина, поради която съм била склонна да прощавам до безкрай, е това, че свързано е с вярата ми в Бог.
Господ е все прощаваш, нали така? Така пише в Библията. Все прощаваш, милостив Бог. И след като Господ е такъв, се предполага, че би трябвало и ние да бъдем такива. Така го приемах. Още от дете така си мислих, че приемах нещата буквално. Господ е все прощаващ, следователно и аз трябва да бъда такава. Все прощаващ. Да, ама не. Господ вероятно има безкрайно търпение към нас, хората. Но аз като човек не мога да се похваля със същото. Наистина търпението ми не е безкрайно. И в крайна сметка и в Библията четете и знаете, че е много добре, че има наказание, когато човеците се провинат. Господ ги наказва. И тук виждах едно разминаване, което ме объркваше. От една страна Бог е всепрощаващ, милостив, от друга страна Господ е строг и наказва. И това ме объркваше. Не искам да говоря по тази тема, да навлизам в подробности, защото всеки има свои възгледи за вярата, всеки приема Бог по различен начин. Аз приемам за истина това, което е описано в Библията. И затова тя ми е повлияла толкова много. Със сигурност Господ също има граница на търпението, след като налага строги наказателни мерки. Следователно, не чак толкова всепрощаващо, колкото аз съм си представяла от дете. И колкото ми се иска всъщност да е. Защото от една страна, той ни създава грешни, самия той го казва, вие сте родени в грях. И вие сте грешни. От друга страна ни съди. И аз трудно ми е да го възприема. Може би друг път ще си поговорим по тази тема, макар че, както казах, не ми се влиза в подробности, защото всеки има своите възгледи. На вас сега моите възгледи може да ви се струват странни, защото вие изобщо, примерно, имате съвсем друга представа за Бог, че има такова схващане в момента. Хората не говорят вече толкова за Господ, за Бог, за Господ Исус Христос, колкото за Вселената, енергията и са доста вече много объркани понятията. Може би оттам идват и всички наши проблеми, защото замислете се, ако всички имахме едно виждане, общо, за живота, за правилата в живота, за това кой е Бог, кои сме ние. Ще е много по-просто. Много по-просто. А сега всеки човек вижда света по различен начин, но със сигурност е много по-лесно, когато всички се водим от общи правила, общи принципи. Особено, когато се касае за такива сериозни теми, като любовта, вярата, доверието, вярата в Бога. Тук би трябвало да сме като цяло единодушни. И сега за онези от вас, на които може би им е интересно да разберат как всъщност съм направила тази промяна в характера си, в себе си, ще ви кажа, животът ме научи в буквалния смисъл. Колкото и през годините да осъзнах и приятелите да ми го казваха, с желание да ми помогнат и близки, аз ги чувах, но не ги отразявах. Първо, защото нали, възгледите ми бяха моите лични други, които вече ви споделих. И второ, че явно имам и голям прак на търпението. Търпя на болка. И си казвах, нищо да е, карай, голяма работа, ще го минем и това, и това ще ни направи по-силни. Нараняват те, ти падаш, и ставаш, изтупваш се, продължаваш. Си имам един състезателен дух такъв от дете още в спортните игри. Много състезателен дух имам като цяло. Борбена натура съм. И не, лесно не могат да ме съборят. Лесно не падам.
Но дойде деня, дойде в един момент времето, в което си казах край. Стига, стига, защото в един момент имаш усещането, че лично аз моят живот бях като маймунката от цирка. В цирка. Нали? Ма буквалния смисъл. Просто се правят на луда гъла. И аз започнах да се чувствам като пълен бълък. Пълен бълък. И още повече като знам коя съм, знам характери си. Аз не съм лесен характер, в никакъв случай. Аз съм човек с характер, нали? Но поставях другия на първо място, защото да, това е още една причина, да, която пропуснах да я да спомена. Поставям в живота, в любовта особено, другия на първо място, преди себе си, защото така вярвах, че трябва да се постъпва в любовта. Нали? Ти обичаш другия и го обграждаш с внимание, грижа, любов, безкрайно търпелив си към него и така нататък. И поставяш го преди себе си. Неговите нещо първо, той да се нахрани. Знаете как е. Някои от вас, които се асоциират с момента, с моите разсъждения, знаете как мислим. В един момент, нали, настъпи момента, в който аз видях, че хората злоупотребяват системно, целенасочено дори, че всъщност ме манипулират и че това е начинът да ме задържат в живота си дори. Нали, някаква висша форма на манипулация, в която те използват страховете ти срещу самия теб. Както споделих, например, страха от това да загубиш човек и пряко свързан с страха от изоставяне. И когато отсрещния човек усети, че това е твоето болно място, започва да ти бърка в раната, започва да злоупотребява с тази твоя слабост, за да те държи, за да те контролира, за да те манипулира. Това е като да знаеш, че някой е зависим от сладкото или от алкохол или наркотици или цигари и да го дразниш с една хубава сладка торта. Или да палиш така пред него невъзмутимо цигара и знаеш, че този човек в този момент е слаб, защото е зависим. Защото ти, това е неговата слабост. Това е слабото му място. И след време, лека по лека, аз си отворих очите точно за този факт. Че всъщност маймунката от цирка я манипулират яко. И си казах край. Стига толкова. Защото вече ясно го виждаш с очите си. И то става банално в един момент. Особено ако човек отсреща не се е осъзнал, че всъщност не е осъзнал, че ти знаеш за неговите манипулации и той продължава да си ги прави. Обаче ти си вече довиждане. Някак да стане. В момента, в който разбереш, че те манипулират, това е края на манипулацията. Играта свърши. Game over. И други остава да си играе играта сам. Друго, което ми помогна много в това отношение да спра да прощавам до безкрай, е контакта с себеподобни хора. Свързвах се, търсих целенасочено в интернет хора с такъв проблем, хора, които с които си приличаме. Гледах видеята им с голям интерес и ме успокои факта, че всъщност нали, не си сам. Има и други като теб. Цирка е пълен. И ме мотивираше това, че те са успели. След като те могат да го направят, значи и аз мога. И няма нищо страшно в промяната. Да искаш да се промениш, не е страшно. Това не означава, че губиш себе си. Това означава, че се трансформираш. Имам нещо по-добро, в по-добрата своя версия. И всеки иска да стигне от другия бряг. А не, да мине реката и да преплува от другата страна на реката, да бъде най-добрата версия на себе си, да бъде жената или мъжа, за който мечтае да бъде. Всички го искаме. И когато видиш отсреща хората на другия бряг да ти махат, да те поздравяват, да ти казват, давай, ти можеш да се справиш, преплувай реката, Това те надъхва, мотивира те много, амбицира те и си казваш, я ще го направя. Скачам дълбокото, плувам реката и ще се видим от другата страна. Ако се видим изобщо. Благодарна съм на Господ, че ме срещна с такива хора и в реалния ми живот. Нали, не само, то енергията подобна, то привлича подобно. Вибрацията, която ви излъчвате, привлича подобна вибрация, подобна енергия. А ако заявите пред
Господ или Вселената, или както го възприемате, а ако заявите желанието си да направите конкретна промяна, той ще ви, Вселената или Господ, ще ви изпрати помощ. Хора, които са минали по този път, ще ви подадат ръка и неминуемо ще се появат в живота ви. Но вие само преди това трябва да поискате тази промяна наистина да се случи с вас. Аз наистина поисках тази промяна да се случи. Това беше най-основното. Поисках го от сърце, дълбоко. И през сълзи съм го искала, и с гордодината глава съм го искала. Казах си край, до тук беше. Време е да поставим граници. Реални. И да направим конкретни реални промени. И след това неминуемо в живота ви започват да се появяват гарантирани. Наистина е така. Ако вие сте бил нараняван системно и в един момент сте, нали, имали сте такъв проблем, в един момент сте заявили желанието си пред света да се промените, пред себе си сте дали обещание да станете по-добрата версия на себе си, неминуемо ще се появят хора в живота ви, не само такива, които ви помагат, а и такива, които ще отговарят на вашата вибрация, на вашата енергия. Ще ви уважават и обичат такива, каквито сте. И няма да се налага да прекрачвате границите си, защото тези хора ще ги уважават. Ще ви обичат и ще ви уважават за това, което сте. Няма да налагат себе си върху вас. Няма да бъдат доминантни, доминиращи манипулатори. Никой не иска да бъде манипулиран. Повярвайте ми, и хора, които го правят системно, съзнателно, може би някой ще попадне на това видео, не го правете. Много е лошо да се възползваш от слабостите на друг човек с цел манипулация. Това не е играта. Това не е филма. Излезте от него. Няма по-ценно от това да имате чисти и искрени отношения с хората, които се градят на доверие, на уважение. Ако нямате доверие в хората, имате проблем със себе си. Минавате в една крайност, в която смятате, че светът е срещу вас, всички искат да ви наранят и най-вероятно е свързано с травми във вашето детство. Така че всеки да погледне вътре в себе си и да си даде сметка защо и как постъпва. Сигурна съм, че имат мотив тези хора да постъпват по този начин, но моля ви, спрете се. Решете си детските травми. Хайде да пораснем и да се държим като големи хора. И едните, и другите. И тези, които вечно прощават, и тези, които са склонни вечно да нараняват и да манипулират. И да дърпат въжето към себе си. С надеждата, че човека отсреща вечно ще тича, вързан на това въже. Няма да стане. До един момент ще работи. То вариант, при всички положения, в един момент ще спре да работи. То вариант не работи. Приключвам с разсъжденията си, приятели. Благодаря на тези от вас, които останаха с мен до края на видеото и ме изслушаха. Олекна ми. Обичам в канала ми да споделям с вас, когато правя някакви съществени промени с себе си, когато започвам нов режим на хранене или спортен режим, или когато в понеделник ден за мотивация си споделям с вас малко по-лични проблеми, които имам и над които работя. Надявам се да съм ви мотивирала по някакъв начин. Ако имате такъв същия като моят проблем, да ви дам надежда и да ви уверя, че наистина от другата страна на реката е много по-весело. Скачайте в дълбокото и не се страхувайте от промяната. Приемете я за нещо необходимо, за да се превърнете в по-добрата версия на себе си. До скоро, приятели! Ще се видим в следващото видео. Целувки!